Мистерията на магическата кутия за обяд. Беше обикновен понеделник в Sunshine Elementary. Мия опакова обяда си както винаги, сандвич с фъстъчено масло, няколко резена ябълка и бисквитка във формата на звезда. Но когато дойде време за обяд, и Мия отвори кутията си за обяд. Уау! Избухна облаче блестящ лилав дим. Уау! Ахна нейният приятел Арджун, едва ни изпускайки кутията си със сок. Вътре в кутията за обяд на Мия, вместо обичайния и кратко обяд, имаше малка сцена с танцуващи гроздове, желиран оркестър и сандвич с фъстъчено масло говорене. Здравей, Мия! Каза сандвичът, мърдейки като желе. Тук сме за вашето обедно шоу за смях. Цялото кафе не замлъкна, когато започна комедийното шоу с кутия за обяд. Гроздето правеше глупави салта, бисквитката разказваше чук-чук вицове, а сандвичът правеше глупав танц, който караше всички да се смеят. Мия не можеше да повярва на очите си. Това шега ли е? Или обядът ми стана вълшебен? Внезапно малкият желе-кондуктор наклони шапката си и каза: тази кутия за обяд се появява веднъж на онези, които са мили, споделят закуските си и винаги казват благодаря. Мия се изчерви. Това звучеше като нея. След бурни аплодисменти от нейните съученици, магическото шоу се събра обратно в кутията за обяд. Когато Мия премигна, обичайният и кратко сандвич и резенчета ябълка се върнаха, сякаш нищо не се е случило. На следващия ден обядът и кратко беше напълно нормален. Но Мия винаги проверяваше за всеки случай, ако магията се върне. И всеки път, когато споделяше бисквитката си с приятел, тя се надяваше говорещият сандвич да се върне за бис.